Здравейте! В това видео ще ви разкажа за едно от последните ми преживявания. Както сте разбрали от корицата на клипа, участвах в състезание по кросфит. Това е едно състезание, което се организира всяка Коледа, коледно кросфит състезание. Организира го Александър Георгиев, Explosive Power Training. Ако не сте, който следи канала, може би ми гледал видео за кросфита с него. Който не го е гледал, да го гледа, много полезно видео е. Затова първо искам да благодаря на него, на момчета, с които работи, Митака и малкия Сашко, за перфектната организация на състезанието. Абсолютно всичко беше супер. Всички серии почнаха точно на време. Организацията беше топ като на истинско състезание. Сега искам да поясня, че това си беше вътрешно състезание за хората, които на Спортен център Европа. По-нататък ви ще ви обясня и в какво се състои, как протича едно кросфит състезание. Отделно искам да благодаря на Филип Буков, който ми беше личен оператор, снима всичките комплекси по време на състезанието, в които участвах аз, на всички момчета, които взеха участие в състезанието и които също ми пратиха материали. Искам това видео, освен да ви кажа какво се е случило и как протича едно кросфит състезание, да ви послужи да видите какво правят хората, да са, знаете, че не обичам тази дума, мотивация, но нещо да ви накара да тренирате. Или ако нещо ви е спряло или нещо ви спира, да ви потикне пак да тренирате. Самото участие в едно такова състезание си е предизвикателство, без значение на кое място си. Миналата година направих едно видео за мотивацията по празниците. Тая година искам това видео да ви послужи за нещо такова, като да ви потикне дори че са празници, аз не мразя някой, когато ми кажа отпуска съм, затова не тренирам. Или за новата година, там нали сега всички почват с новогодишни обещания, но това нещо, като гледате това видео, да подтикне по някакъв начин и вие да се размърдате задниците. Без значение по какъв начин, защото тренировките, които правим са брутални, ще видите сега. В самото видео съм изкарал много материал от състезанието, ще видите. Как протича едно кросфит състезание, какво представлява едно кросфит състезание. В кросфита по принцип всяка тренировка е за време, който не знае, сега ще поясня малко. Това са комбинации от кардио упражнения, гимнастически упражнения и упражнения с тежести. Като всяка тренировка е различна, всеки комплекс е различен и в 99,9% от случаите комплекс е за време. Или даден брой упражнения и серии от тези упражнения, колко по-бързо ще ги направиш, или за дадено време, дадени упражнения, колко повече пъти ще ги завъртиш. Колко повече бройки ще направиш. Та едно състезание се изразява в няколко тренировки за ден, два, три, зависи нали, от ранга на състезанието. В нашия случай беше за един ден. Всяко състезание започва първо с обявяване на категориите. В различните, нали, общо казано, категориите са начинаеш напреднали и много напреднали, елит. В различни състезания, в различни държави различно го кръщават. Advanced, Intermediate, Elite, най-често са RX или Scaled, като RX по принцип означава тренировката, както е написана, с такива килограми не спреш. Защото нали, в една тренировка в залата, ако има 20 човека, не всеки на едно и също ниво. Тренировката е написана примерно да се правят упражнения с 100 кг, не всеки може да ги прави с 100 кг. Scaled, скалиране, означава примерно да се смъкнат килограми, т.е. на 70-80 кг, като има по-сложни гимнастически упражнения, да се направят по-лесни варианти. RX е най-тегавото, както се казва. Аз бях в тази категория. В RX, Scaled са скалираните упражнения или по-лесните варианти, т.е. по-малки килограми и по-лесни варианти на гимнастически упражнения. Състезанието започва с обявяване на категориите и горе-долу някакви изисквания за всяка категория, като примерно максимални постижения на клек, на тяга, на обръщане, на изхвърляне, какви гимнастически упражнения може да правите силово на лоз, силово на халки, хорене на ръце и така нататък, за всяка от категориите. Като нали, за RX са най-много килограмите и най-сложни гимнастическите упражнения. За скалираните са нали, съответно по-малко. В нашия случай на състезанието имаше категория Scaled мъже и жени, RX мъже и жени и 35 плюс мъже и жени. Състезанието беше по двойки. Който не е гледал клипа с FIFO, аз с него така запознах, точно преди едно състезание по двойки, нямах партньор, той нямаше партньор, Саш ме запозна и на една тренировка ставам втори на състезанието. Тук не сте гледали с FIFO видеото, днеска пак ще стане дума и за FIFO, той на това състезание участва.
Който не е гледал видеото с Фифо, гледайте го, там ще разберете за тия работа. Състезанието е по двойки, аз нямах партньор пак. И понеже аз тренирам, сутрин се боря моите тренировки, после 10 часа тренирам с групата на Сашо. И там е една дъска, където всеки си пише резултата на тренировката, колко време е направил или колко бройки е направил за даденото време и гледам, пише Калоян всеки път, най-добрия Калоян. И всеки път гледам да гоня неговите резултати. В началото не можех да го стигна. После нещо разтренирах по-сериозно, почнах да му стигам резултатите, почнах на някои тренировки да го бия. Обаче продължавам да нямам партньор. И викам, дай това момче го намеря, да се пусна с него. Така от останала уста и на него му казали. И в крайна сметка видяхме се, запознахме се, пак не го бях виждал, както с Фифо. Сега ще се бъзика, че бил като смъртта, всеки го знае, но никой не го е виждал. И пак обаче на 2-3 тренировки, двамата направихме 2 или 3 тренировки и така се подготвихме уж за състезанието. Всяко едно кросфит състезание след обявяването на категориите, един ден преди състезанието или сутринта в деня на състезанието се започва с брифинг, така наречения. На този брифинг се обясняват какви ще бъдат тренировките, какво ще се прави на всяка една тренировка и какви ще са стандартите. Много важно да се каже, че има стандарти на всяко едно кросфит състезание, както и на всяка една кросфит тренировка по принцип на стандарти, но на състезанието има съдия, който ти брои. Стандарти са за всяко упражнение, понеже състезанието е по двойки, беше разграфена залата, имаш сектор за смяна, как стават смените на упражненията, кои упражнения се правят в синхрон, защото има и такива, кои упражнения бройки се делят, примерно ако имаш 20 бройки от нещо, единия може да направи 5-7, няма значение. Важно да остави уреда, смяната да стане в сектора за смяна, не единия да стои до другия, да се сменяме и така това. Те работи всички се обясняват на брифинга за всяко упражнение, какви са стандарти. Сега има и нови стандарти в кросфита, които лично на мен много не ми харесват. Това много беше застъпено на това състезание на брифинга, че уредите не се хвърлят нито дъмбели, нито щанги, подувки, какво да ползваш. Нали, това е едно от нещата, с които се отличава кросфита, че се хвърлят щангите, дъмбелите и така нататък. Това са нови като цяло в света на кросфита, е ново изискване да се оставят уредите, защото на състезанията хората са близко едни до други, ако хвърлиш щангата може да удариш другия. Аз не съм много съгласен, защото пък самото смъкване за човека, който прави упражнението, не е много готино. Брифинг, казват се тренировките, казват се стандартите, казва се кое е повторение и кое не, защото съдията стои до тебе, ти правиш бройки, ако някоя бройка ти е нелегитимна, не ти се смята, трябва да направиш упражнението пак. За упражненията в синхрон се казва къде е синхрона, ще видите по-нататък, ще има упражнение в синхрон, ще видите нали, от самото състезание. Знаеме, нали, че за първо място трудно ще се борим, защото на отбора, за който всички мислехме, че ще стане на първо място, са Краси и Геша, един отбор тясно свързан с игри на волята. Не се знае кой от двамата е по-тясно свързан. Двете момчета, те когато станем се вторите станаха първи, на много състезания стават първи, те се разменят, там имат други партньори, но по принцип когато са двамата, са много силен отбор и знаехме, нали, че за първото място почти няма да има някакви размествания. Нищо, че Краси беше контузен месец-два пред състезанието, Геша прави някакви експерименти там с ярене, глад за игра на волята се подготвя. Но като цяло знаем, че ще станат първи, че битката ще е за второ-трето място. Фифо е с едно момче, той ми Адаш Николай Молов. Двамата също са много добър отбор, нали, предполага, ще станат втори и останахме няколко отбора, що горе равностойни, които да се борим за трето място. Като, нали, ние не знаем какви ще са тренировките до самото състезание. В деня на брифинга се обявяват тренировките. Там вече се почват тактики, ние с тактики тотално бъргам всичко, но това ще ви разкажа сега. Аз бях хвърлил ръкавицата на половината зала. Имах басове с много от отборите. Едно момче каза, че ако ги бием ще спре да тренира в залата. На друго момче бяхме хванали на бас, че ако ги бием, ако сме преди тях в средното, той свири на китара, ще ми свири на Азис Мотел на китарата. Техният отбор, пък другото момче се разболя. Първоначално трябваше сме 8 отбора, накрая бяхме 7 на самото състезание. Поздравявам ги тях Митака и Яни. Яни може да сте го виждали по едни други клипове в фитнес канали в YouTube. Той се разболя, не можаха да вземат участие, което ние всички бяхме много разочаровани по принцип, защото те бяха с доста стабилен отбор.
самото състезание, първи комплекс, беше нещо брутално, което написано, нали, като видяхме тренировката, не ни изглеждаше нещо чак толкова фрапантно, но се оказа брутална тренировка. Та имахме да изпълним 40 калории на Assault Bike, това е колелото с големия вентилатор отпред, където въртиш и с ръцете, сега ще го видите. 40 калории, като изискването беше единия от състезатели да направи поне една калория. Другия може да направи 39, но трябва двамата да не може само единия да направи 40 калории. Тоест трябва да има смяна. Оттам нататък продължаваме с 30 обръщания и тласкания с дъмбели, 22 кг и половина, като стандарта е поне едната глава на дъмбела да чукне по-надолу, да минат през раменете дъмбелите и горе ръцете да са изпънати в лакътя над глава. Това е бройка. Ако не си изпънеш лактите, ако не чукнеш двете глави долу, ако не минат през раменете дъмбелите, не се брои бройка, т.е. трябва да повториш повторението, докато направиш бройка. Не ти се брои, не се зачита. Като отново трябва единия да направи поне едно обръщане и тласкане, другия може да направи всички 29. След това, пак с дъмбелите на позиция пред рамене, на рамене, фронт трак се казва на английски. Като няма значение дали ще държиш тук зад врат на раменете, двата дъмбела, дали ще ги изправиш на рамо, просто трябва да ги държиш горе на раменете, трябва да направим 30 напада общо двамата. След това още 40 калории на гребния тренажор и после наобратно. Още 30 напада, назад са нападите, като правим нападите трябва да допира коляното. Това е другото, това е също изискването, забравих да го кажа. Напада като правим назад, коляно трябва да се допре, после трябва да се заключи от целия, като се изправиш коляно и таз, трябва да се заключени. 30 напада, пак 30 обръщания и тласкания и накрая пак 40 калории на колелото. Сега, тук с Калян, моя партньор, уж правихме някаква тактика, какво правихме и ни направихме, но според мен много объркахме. Като цяло много се изложихме на този комплекс. Почнаме силно. Забравих да кажа, първите 40 калории на Assault Bike са отделен резултат. Точкуването в кросфит състезанията става последния начин. Който се в класиране, толкова точки получаваш. Ако си първи една точка, втори две точки, трети три точки, четвърти 4 и така нататък. И накрая, който е с най-малко точки, той побеждава. Първите 40 калории на Assault Bike са отделен резултат. Тоест, трябваше да се напънем, да ги направим на спринт. Няма как да се пазиш, нали, за дъмбелите да направиш по-малко калории, по-бавно да ги направиш, нещо такова. Те са на спринт, трябва да са на спринт, защото това е отделен резултат. Тоест, това е първият резултат, който ще получиш. После, втори резултат е на цялата тренировка, за колко време се завърши. Всичко това нещо трябва да се направи за време. Ние знаем, че на машини сме слаби. На тези машини, на гребен тренажор, на ски тренажор, на Assault Bike. По принцип, по-тежките имат много по-голяма предимност, защото генерират много повече ватове, особено ако технически са добре. Но това абсолютно никой извинение ни с Калян, че сме се изложили тази тренировка, защото и Фифо и Адаша набиха, а те са бяха най-лекия отбор. Така, добре, почнахме горе-долу на колелото, бяхме се разбрали с Калян, той да направи колкото може максимално калории, аз да ги довърша. И като свърша колелото, да мина аз на дъмбелите веднага, защото повечето другите отбори се разменях. Нали, един прави колело, втория прави колело и той, който първият е минал на колелото, да хване той дъмбелите. Ние се разбрахме обратно, защото той, нали, ще се измакси, ще направи на макс на колелото и да се сменим. И аз като, нали, ще направя по-малко бройка, да хвана директно дъмбели, да почна. И се бяхме разбрали, аз правя 10 тласкания, той прави 10 тласкания, аз правя 10. И така аз правя 20, той прави 10. Това не е първата грешка, сега като гледам, нали, от перспективата, която гледам, това не беше първата грешка. Той направи 25-6 калории, аз направих други там 15-16 калории на колелото, хванах дъмбелите веднага, сравнително бързо ги направих, обръщането и тласкане, той направи следващите 10 обръщане и тласкане, а аз направих следващите 10 обръщане и тласкане. Сега за сравнение ще ви пусна Краси и Геша, които станаха първи на този комплекс, ще видите Краси как прави обръщането и тласкането, за какво става въпрос, каква скорост го прави и той направи може би 10-15 обръщане тласкания, сложи си дъмбелите на рамената и продължи с нападите. А Краси и Геша на колелото направиха за 36 секунди с смяната. Те бяха първи на колелото. 34 или 36 секунди направиха 40 калории, който не е правил калории на Assault Bike, може да отиде да пробва да види за колко време ще ги направи. Сам. А те с смяна го направиха. Ние бяхме с пети резултат. Там това мисля, че го казах 48-9 секунди. Почнахме с дъмбелите, стигнахме до дъмбелите,
Минах аз 10 пъти, мина Калян 10 пъти. Минахме на напарите, се разбрахме двамата, всеки по 15 да направи. И до тук, по информация от жена ми, която гледаше отстрани, аз съм защото в този момент ти не знаеш какво става около тебе по принцип на крос състезание. Много трудно можеш да разбереш другия на колко бройки, къде е, особено такива комплекси по-дълги. Виждахме само Краси и Геша бяха до нас, тях виждахме, че сме много назад от тях, но ние това го знаехме. По информация от жена ми, каквото чувам отстрани докато викат, че сме вървели втори или трети, което е много добре. Но дойде момента на гребния тренажор и за нас, тук на този комплекс, за мен и за Калян, състезателният елемент тук се загуби тотално. Ние спряхме да се състезаваме, просто минахме на оцеляване, колко да завършим комплекса. Сега ще видите как сме правили вече след гребането като мина, как едва вече правим следващите напади, колко бавно ги правим, как докато един е прави другия, как почива. Той не почива, ние сме умрели, едва не може да поемем въздух. На Калян баща му, бивш борец, доста добър е бил ЦСК. Той вика отстрани, момчета, тръскайте ръцете и краката, движете се докато почувате действието нас. Ние не можем да се изправим на крака. Нямаме грам, вече силица, въздух, нищо. Как да се изправим, човек? Ужас беше, ужас. На доизживяване бяхме, едва завършихме комплекса. Едва изкретахме. Краси, Геча, другите набиха с по 2-3 минути, ние завършихме предпоследни на този комплекс. Едва. Ще видите сега как лежим по земята след... Не само ние лежахме, всички лежаха. Между другото, наистина беше брутално. Много го подценихме. Тук от наша страна беше много голямо подценяването. Можеш да разделим на по 5 тласкането, да размените, след като аз свърших колелото, още първото колело, но брутален. Накрая вече на последните калории едва изкарахме колелото и двамата. Накрая ги правихме на 4 по 10, аз 10 Калян, 10 аз 10 Калян. На първите 2 по 10 и двамата сме на сърце само, на издихание, на ужас. Сега виждате, нещо страшно. На вторите 10 там малко се поокупитихме, но то вече ти си размазан, едва изкарах. Като цяло много се изложих. Следващия комплекс беше след 1 час. Значи за 1 час почти никой не можа да възстанови. Ние бяхме на Геча му носиха захарчета, нищо станаха първи. Геча му носиха захарчета, свестяха, аз пих кола, кафета. Калян 30-40 минути не говори, залива го със студена вода отзад по тила. Беше нещо страшно. Даже за втория комплекс почти не загряхме. Втория комплекс беше много готин, спринтов комплекс. Трябваше да се направят 5 тяги и 10 скока на кутия. Като за тягата трябва да си тотално заключен горе, да не блъскаш щангата надолу. На кутията трябва да си тотално изправен, т.е. като скочиш на кутията, трябва двата крака да са горе, да си изпънеш колената, таза и раменете да са ти в една линия. Това се брои за повторение, сега ще видите. 5 тяги, 10 скока на кутия, всеки трябва да направи по 3 кръга, общо 6 кръга. Като първите 5 тяги са на 100 кг, вторите са на 120, третите са на 140. Това е спринтов комплекс. Всичко се прави много бързо, тук всяко повторение е от значение. Трябва много да се внимава да не направиш много реп, т.е. грешка. Единия сменя дисковете. Няма съдия или някой секундант нещо да сменя дисковете, ние трябва да се ги сменяме. Ние се бяхме разбрали с Калян, той да тръгне, аз съм втори и той като влезе за втората серия, той да си качи дисковете. Тоест той прави от щангата е 100 кг, качва 2 десятки, става 120, прави ги, скача на кутията, после се сменяме. Тук, сега ще видите, ще ви пусна, мислехме, че вървяхме наистина супер, много добре и тягите направихме, защото сме по-слабички. Но пак казвам, не е извинение, Фифо и Адаша са много по-леки от нас, убиха на тая тренировка, не само нас. Но мислим на тягата, но много добре тръгнахме, супер тръгнахме, даже Калян накрая пляскаше, мисля, че ще станем първи. За 4 минути го свършихме това, 4-0-0 ни е резултата официалния. Дигаме ръце, много щастливи, мислим, че сме втори, че Краси и Геш са първи, те са през един коридор от нас, както е наредена залата. Мислим, че сме станали втори, нали, отсрамихме се, това, взехме да се разхождаме, говорим си, ние не знаем какво става през това време. Защото другите са, ние бяхме накрая, бяхме първи или втори коридор и другите са нататък. Виждаш кой свършил, кой не, но почти нищо не разбираш, ти си ушашавен. Това се прави много бързо. Това кофта на този комплекс е примерно, че тягата ти участва задната верига отзад, задното бедро, седалище и така нататък. На скока участва същото и много полезно да сбъркаш. Отделно на кутията може да се прибиеш. Ще ви покажа и такъв случай след малко.
Та ние си мислим, че сме станали втори. Супер щастливи, отсрами с това онова. Разхорихме се напред, изкараха резултати, ние сме четвърти на комплекса, като третите набият с една секунда. А първи са Фифо и Адаша. И сега ще ви покажа защо са станали първи, вижте си Адаша как скача. И Фифо 2 пъти се пребива на кутията. Един път се удря тук и се цепи, сега ще видите. Се цепи под бедрицата. Втори път почти прави салто, скача много напред на кутията, пада. Става, дига кутията, продължава да скача изрода. И пак стават първи на целия от всички отбори. Смятай с каква скорост, как се скача. Нали, тук сега 60 скока има на кутия. За този бърз комплекс, вижте Адаша как скача. Неговите 30 скока, колко секунди изпечелил, те мислят, че с 20 и няколко секунди бият нас, Краси и Геш там с 10-15 и те другите не една секунда разлика. Така, тук пак направим някои тъпи грешки с Калян тактически. Можеше, примерно, защото кутията е близо до сектора за смяна, аз по-късно се сетих по принцип на състезание, питаш съдията, преди да почне комплекса, това повторение зачиташ ли ми го, от тук ли да сляза, можеше от кутията да скачам директно в сектора за смяна, той да тръгва, аз слизах и влизах в сектора, което са 1-2 секунди на трите на трите смени, на трите кръга са 6 секунди, някъде може би 5-6 грубо секунди, което щяхме поне трети да станем. Калян направи един много реп, една грешка на кутията, което пак е 1-2-3 секунди, можеш пак нали, да станем трети, вземайки това предвид. Но това са такива тънкости, които може би пак от липсата на опит на отборницата на двамата. Иначе сме дали каквото можем, нали, по-бързо от това, надали като самото изпълнение на упражнение, надали можехме да го правим. Остава още един комплекс, последния, който по принцип последните комплекси са най-гадни. Ние вървим в генералното класиране пети, Краси Геша са първи, Фифо и Адаша са втори и те малките експекит са трети. Почти нямаме, трябва да стане някаква мега въртележка, за да станем по-напред, т.е. нали, да влезем в тройка, но шанс има. Много голяма въртележка може да стане. Последният комплекс беше чак след 5 часа, вече в 5 часа след обед, втория беше 12 някъде на обяд. През това време се почива, даже сега ще видите как почиваме Адаша и Фифо как почуват, аз как спах в залата, не бяхме само никой спам, само те съм снимал. По пот, по това, онова, опъваш краката, масажи, който може, пистолети, мачкане, ярене, кафета, там, който при протеини, аминокиселини, да живнеш малко. И идва последния комплекс, който беше наистина доста стабилен комплекс. Ние сега малко ще издам, тук с Калян се поотсрамихме на този комплекс. Той беше на 2 части. В първата част трябва да се правят тръстъри, което е клякане щангата на гърди, изправяне и повдигане на щангата над глава. Тръстъри в синхрон на 50 кг, набирания и лоубол, което е клек с топката пред гърди и целене на една мишена. Като изискванията за тръстъра са в синхрон. Синхрона е горе, т.е. трябва двамата да се изправили, да са заключили лакти над глава, рамо, таз, коляно, всичко в една линия. Там е синхрон. Може единия да клекне по-рано, единия да е долу по-рано, другия да... и таза трябва да мине под коляното. Това също е повторение. Ако правиш над 90 градуса, не се зачита за повторение. Синхрона е горе. Горе се брои бройката. На набиранията, естествено, сега всички рече напишат коментар как се правят в кросфита набирания. Това съм коментирал много пъти. Няма треньор по кросфит, който да ви каже, че това набиране е по-добро от истинското набиране. Нали, адекватен треньор по кросфит. Преди да почнем да правите такива набирания, butterfly squat или кипинг, каквито и да е, трябва да се научи да правите стриктни набирания. Трябва да може да правите стриктни набирания. Никой няма да ви каже, че това е по-доброто набиране. Но тези набирания се правят за по-голямо КПД, за по-бързо се правят и се правят в комплекс в повечето случаи такива набирания. И пак има стандарт. В долно положение лакти да са изпънати и горе брадата да е минала над лоста. Ако се правят стриктни набирания, никога не мога да направиш, нали, дали ще е чисто стриктно, дали ще ритнеш малко с крака, дали ще... Затова в кросфита е направено така. Това е стандарта, както искаш ги прави. Може да правиш стриктни, може да правиш butterfly, може да правиш кипинг, които са с едно залюляване, но да е изпълнен стандарта. Долу да са ти разгънати лактите, горе ти излезе брадата над лоста. Това е. Така, тръстъри, набирания и между тях low ball. Бройките са, трябва да направим
21 тръстъра в синхрон на 50 кг, което никак не е малко. После трябва да направим 42 набирания. Тръстърите са синхрон, набиранията са 42, там делим. Ние си ги разделихме по 21 с Калян. 15 тръстъра, 30 набирания, т.е. пак по 15 набирания на човек. И 9 тръстъра, 9 набирания. Като след всяко правиш тръстърите, правиш набиранията, правиш 50 лоубола, 15 тръстъра, 15 набирания, 50 лоубола, 9 тръстъра, 9 набирания, тренировката свършва. На лоуболите мога да ги делим както искаме. Тоест и пак единия да е направил поне едно. Както и на набиранията е така, но ние си ги разделихме. Така, това е първата част на тренировката. 2 минути се почива и втората част е 9 силови на лост, по 2, после 18 клека на един крак в синхрон. Като синхрона отново е горе. Може единия да направи клека на един крак, другия да направи клека на един крак. Важното е двамата да се изправили в един и същия момент. Не един да прави, друг да прави. Тоест единия прави, чака другия, може другия да направи. Ние ги правихме горе-долу в синхрон, нали? Надолу и нагоре. Като трябва да се изправиш, пак трябва да се изпъне коляното, не трябва да се наведем в горно положение, не трябва да отскачаш от единия крак да паднеш на другия. Трябва да си го направиш додолу, таза да ти мине под коляното, пак под 90 градуса да се изправиш напълно. 9 силови на лост, като на силовото също долу трябва да се изпънат лактите. Не мога да пуснеш до тук и да излезеш пак. Трябва да се пускаш додолу, да са преразгънати лактите. 9 силови, 18 клека, 12 силови, 24 клека, 15 силови, 30 клека. Като силовете пак може да се делят както си искаш, стига единия да е направил една от бройките. Първата част на комплекса нас много ме притесняваш с Калян първоначално, както и всички, заради тръстър. Тръстър е много енергоемко упражнение, взима ти въздуха, отвратително е. И в комбинация с набиране, това си е класически кросфит комплекс 21-15-9 тръстъри и набирания. Много се чудехме как да направим първите 21 тръстъра. Аз исках на 3 по 7, Калян ми вика, трябва да смъкваме щангата бавно, това, което ви казах отначало, не може да я хвърляме. Дай да направим на 11-10, дай така. Голямо чудене се чудихме как да ги направим. Накрая нали, на 11-10, защото ще смъкваме по-бавно. Почваме на 11-10. Тук беше много проблемен момент за нас. Аз страшно се изкефих на този комплекс, наистина се осрамим и показахме какво можем. Почнахме за 11-10, на 11-тия тръстър, защото ние се гледаме, правим един срещу друг, сега виждате. Правим един срещу се гледаме заради синхрона. На 11-тия му викам давай до 15, той на 15-тия ми вика давай до 21 и тук гръмваме зверски. Правим тръстър 21, свършваме първи, другите виждам, че продължават да правят. Калян прави 20, даже 22 набирания, той се изсили 22 набирания прави, без да спре, unbroken ска на кросфитърски. Нищо, че са такива, пробвайте някой да пробва да направи, дали ще може. И как се правят след тръстърите. После аз правих 21 набирания. На 15, после трябва да направим топките. Топките се бяхме разбрали, аз правя 15, той прави 15, той прави 15, аз правя 15, той прави 10, аз правя 10. Така и ги направихме. Тук, още на първите обаче, имахме няколко много репа. Не за 4 повторения, не можахме да оцелим горния кръг. Нали, който е мъжкия, защото те са два кръга, долния е женски, горния. Тук имахме няколко повторения, които не ни се отчетоха. И на двамата, може би общо 4-5 за всичките 100 лоубола, което не е много добре, защото това са едни 15-20 секунди. Но после ще обърна внимание на тези 15-20 секунди да ги загубим. После от топките трябваше да направим още 15 тръстъра. Тук вече нямаше как да ги изкараме на цяло, може би. Много трудно. Направихме 8, аз му казах да оставим. Направихме ги 8, 2-3 секунди почивка, 7, после си направихме 15 набирания. Топките изкарахме лоубола пак 15, 15, 10, 10. Направихме си 9 тръстъра, направихме и 9 набирания. Бяхме единствени. Трябваше тренировката. Сега това е нещо, което забравих да кажа. Всяка тренировка има таймкап или време, за което трябва да се свърши. Тоест, има тая тренировка, която ние правихме последно, трябваше да свърши за 10 минути. Това е таймкапа. Свършва. Ако не си свършил, резултатът се брои само бройките, които си направил. Който е свършил, нали му се броят бройките, гледа се времето. Ако има два отбора, примерно, които не са затворили тренировката, да затвориш означава да я направиш в даденото време, които не са затворили, им се брои колко бройки са направили от предписаните, които трябва да се направят. В нашата серия ние бяхме единствения отбор, който успя да затвори първата част. За 9:20 и нещо я направихме. И от нашата серия бяхме единствения отбор, който затвори първата част на тренировката. 2 минути почуваме, нали ние сме затворили по-рано, почувахме 2 минути, там и 30 и няколко секунди, другите след 10-та минута не можаха да приключат бройките на тренировката, 2 минути остават почивка. Почваме втората част. И тук беше едно от най-големите ни, може би,
най-големите ни грешки с Калян. Толкова бяхме вглъбили в тая първа част, как да разделяме, дали ще направим тръстърт и така нататък, че ние не знаехме колко бройки трябва да правим на клековете на един крак и на силовете. Добре, че съдията ни беше адекватен, че постоянно го питахме колко бройки още остават, колко такова, колко остават. Почваме с 9 силови. Бяхме се разбрали, Калян ще направи повече по-млад, аз по-малко, той прави 5 силови, аз правя 4. И почваме да клякаме на един крак. Сега да го оправдава момчето, Калян има проблеми с колената. Много се притесняваше дали въобще ще има клек на един крак. Не се знаят какво ще е, ако има клек на един крак, че сега ще го измисли и в синхрон. Почнахме, много бавно ги правихме клековите на един крак, с много репове, т.е. повторение не зачитащи са. Изкарахме до някъде, после почнахме да правим силовите. Ние не знаем колко силови да направим 12. Той направи Калян 4-5 силови, аз правя 4-5, те остават 2 до 12. Аз мога да ги направя, пускам се, сменяме се, което беше страшната потия, защото мога да ги направя, няма нужда от тая смяна, губим време. После правим клекове на един. Като цяло, не можахме да... Останаха ни 10 клека от последните 30, не можахме да затворим втората част, но не само ние, много хора не можаха да я затворят. Ако бяхме тактически малко по-добре действали, може би щяхме да... Поне 25-6 клека щяхме да направим, да ни останат там 3-4, но още по... Но можеше и да я затворим, ако знаехме колко бройки трябва да правим, но пак това са оправдания, това са от гледна точка на сега го гледам. Почвам втората серия. Ние гледаме, чакаме да видим какво ще стане. И почват Краси и Геша, всички ма дърпат, маля ви май ще биете Краси и Геша, те няма да могат да затворят, Краси и Геша ще ги бият. Не можахме да ги бием Краси и Геша. И те затвориха, с 10 секунди някъде 12-13 секунди ни биха. Но сега тук мога да кажа с малка гордост, че само ние и те от цялото състезание успяхме да затворим първата част на тая тренировка. От всичките там 60 отбора или колко бяхме на цялото състезание, само ние успяхме да затворим първата част на тренировката. Като се има предвид на лична скейл с по-малко килограми, но само ние сме успели от цялото състезание да затворим. И тези 5-6 лоубола, където нямаме повторения, ако не бяха повторения, можеше и тях да бием. Даже, но това е пак минало. Беше никакво значение няма. Като цяло се изложихме състезанието, но поне тук се отсрамихме. В генералното класиране завършихме пети, малко там зад четвъртите. Тъпи грешки направихме, но като цяло състезанието беше супер организирано, като супер преживяване си беше. Аз като най-дърт от това се чувствам морален победител. Съжалявам за момчета, които не участваха. Има много добри момчета от залата, които не можаха да вземат участие в състезанието по една или друга причина, които ще стане още по-голяма битка. Ще ви покажа, забравих да ви покажа Коцето с 5 операции на колената, или 4 или колко, много операции има на колената. С него, ако го познаете, с него съм правил видео за бразилското жилжито, с него съм правил видео и за болките в колената, какво да правите. Да го видите момчето как кляка на един крак, как прави тръстър на 50 кг, как скача на кутията. С 4 операции. И не е на... Защото се има базика колко съм дърт, той е на 31-2 години и той. Да видите другите момчета. Това са хора, тук няма професионални спортисти. Всички са хора, които ходят на работа. И всички се раздават, ние се убихме на това състезание. Първия комплекс беше брутален, както казах, това се възстанови са втория. Втория живнахме малко, третия също беше зверски. Ние бяхме с мускулни трески още след втория, след обяд, едвам хорехме. И пак се събираш, и пак почваш, и пак тренираш. Това в рамките на един ден. После състезанието беше събота, ние до вторник, сряда, половината не можехме да ходим. Надявам се, като сте видяли това, да някаква така да ви запали малко искрата, ако не тренирате, да почнете. Ако тръгнала да ви угасва искрата на тези, които тренирате, малко да живнете. Защото това е, ние сме там, се познаваме всички, дет сме, приятели сме, даже когато на последните серии аз виках за Краси и за Геша ги подкрепях. Като свършихме нашето на втория комплекс, къде беше тягата и подскоците, има едно момче, Николайчо, той борец, 70 кг тежи, той дърпа 140 кг, тяга му и Макса ги дърпа 5, трябваше да ги дръпне 5 пъти, аз ходих да го подкрепям, защото бяха съседния коридор. Ние докато се почуваме и се говорим, всеки си казва болешките, какви са му проблемите, ние заедно загрявахме преди комплексите, базици, както ви казах, басове имаше. За абонатите в Patreon ще кача видеята от комплексите с звука,
за да усетите атмосферата, за какво става въпрос вътре в залата, защото имаше и публика и на тези хора, които ме подкрепяха, на тях благодаря. Имаше и публика, имаше диджей Дончо, който той тренира кросфит, който супер напасваше миксовете, когато почва всеки комплекс да тръгне музиката по-силно, да тръгне някаква по-надъхваща песен. Супер беше. И това, но не мога да ги кача, защото музиката ще засече, YouTube ще ми ограничи видеото и без това малко видеа качвам. Няма смисъл да ми се ограничават. Ще ги кача в Patreon целите, да се пуснете да усетите атмосферата в залата. Освен това, с абонамента в Patreon ще получите и моите онлайн тренировки, 3 тренировки седмично, които са понеделник, сряда и петък. Повече за тях може да научиш долу в описанието, има видео какво, защо, как. Ще разберете за тях, направени са за хора, които не могат да стигнат до залата, хора с уседнал начин на живот, хора напреднали, начинаещи, и там съм скалирал, как се казва на кросфитърски, показвам по-трудни, по-сложни варианти. Ще получите и абсолютно всички видеа, които съм заснел, които съм преценил по някаква причина, че не стават, заради това, което се говори в тях за YouTube, ще бъдат ограничени. Други, в които сме показали упражнения за разтягане, мобилност, тези за болките с колената, с котото, които ги няма, не са толкова популярни, не мога да се намеря толкова лесно тази информация, която съм синтезирал, както обичам да казвам, сдъвкал и сплю. Освен това ще подкрепите и съзнанието на още такива видеа. Нищо, че качвам рядко, сега за новата година съм се зарекал и аз като всички да качвам по-често видеа. Благодаря ви, че изгледах това видео, надявам се да ви повлияло по някакъв начин и да сте се изкефили на това, което направихме, това, което показах.